В края на 90-те години в Украйна беше време на големи промени и нови възможности. В това бурно време един млад и амбициозен мъж, Володимир Зеленски, започна да мечтае за нещо повече от това, което предлагаше неговият индустриален роден град. Той имаше остър ум и безспорна харизма. Качества, които скоро щяха да го изстрелят на много по-голяма сцена. Тогава бяха положени основите на бъдещата му развлекателна империя – Квартал 95. Това начинание щеше да промени изцяло украинската комедия и, неочаквано, да начертае пътя към най-високия пост в държавата. Володимир Зеленски е роден на 25 януари 1978 година в Кривой Рог, тогава част от Украинската съветска социалистическа република. Въпреки че завършва право, истинската му страст са комедията и сцената, което води до създаването на Квартал 95 през 2003 година През 2015 година се състоя премиерата на телевизионен сериал, който щеше безвъзвратно да промени пътя на Володимир Зеленски «Слуга на народа, слуга народу». Сериалът разказваше историята на Васил Холобородко, обикновен учител по история, който след като едно негово видео срещу корупцията в правителството става много популярно, неочаквано става президент на Украйна. Ролята на Зеленски като Холобородко докосна силно народа, уморен от корупция, и показа идеалния лидер, за когото много украинци мечтаеха. Сериалът умело използваше сатира, за да критикува истинските проблеми на Украйна, правейки ги лесни за разбиране и интересни за много хора. Габ Твоес, «Слуга на народа» стана истински хит и подготви почвата за истинското политическо движение на Зеленски «Слуга народу». Сериалът не просто забавляваше, той изгради представа за Зеленски като възможен спасител, готов да бъде също толкова добър, колкото и неговият герой от филма. Преминаването на Зеленски от шоумен към кандидат за президент беше посрещнато с вълнение, но и с някои съмнения. Той се представи като човек извън системата, който не е замесен в корупцията, свързвана с политиците. Кампанията му разчиташе много на социалните мрежи и директна връзка аскнаскра с избирателите, като избягваше обичайните медии. В програмата си той обеща да премахне корупцията, да спре войната в Донбас и да обедини страната. Зеленски спечели убедителна победа през април 2019 година, като взе над 73% от гласовете. Тази победа беше огромна промяна в украинската политика и хората имаха големи очаквания към него. Въпреки трудностите, неговото правителство започна да прави промени за борба с корупцията и за повече прозрачност. 24 февруари 2022 година беше денят, в който Русия започна пълномащабното си нахлуване в Украйна. Президентът Зеленски, изправен пред огромна заплаха за страната, избра да остане в Киев и така даде пример за силната съпротива на Украйна. Той се превърна в твърд военен лидер, който се обръщаше към народа и света с силни видеопослания. Неговите речи обединяваха сънародниците му и се бореха с руската дезинформация. Когато САЩ му предложиха да го евакуират, отговорът на Зеленски: трябват ми боеприпаси, а не транспорт, ни стана световен символ на смелост и съпротива. Той започна силна дипломатическа кампания, за да събере международна подкрепа за Украйна. Неговите пламенни призиви за военна помощ и санкции срещу Русия събраха подкрепа от цял свят. Зеленски представи борбата на Украйна като защита на демократичните ценности и така стана лицето на украинската съпротива.
В огъня на войната Зеленски се превърна в световна икона, символ на смелост и издръжливост. Списание Time го обяви за личност на годината за 2022 заедно с духа на Украйна. Той стана световен символ на борбата за свобода и демокрация. Зеленски беше номиниран за Нобелова награда за мир и получи много международни отличия. GAP2S към юни 2025 година той продължава да защитава Украйна и да работи за нейното бъдеще. Неговият път от комик до военен лидер промени представите на света за това какво е да си лидер. Отдадеността на Зеленски към независимостта на Украйна и усилията му да обедини света му отредиха място в историята като лидер, който променя нещата. Ако ви вдъхновяват истинските истории пред изкритите кодове на вярата и историята, абонирайте се за кодексът и натиснете камбанката. А за тези, които искат да надникнат още по-дълбоко, нашето ексклузивно видео "Тайните на кръста" е достъпно само за абонати в Patreon. Станете част от нашето общество още днес срещу скромен месечен дар. Влез в тайното общество, YouTube абонамент плюс камбанка, ексклузивно видео "Тайните на кръста" само в Patreon.